Здрасти, братленце! Този клип вече е излъчен в господари.com и има голяма вероятност ти вече да си го гледал, но пак аз го качвам тук, за да ви напомня, че съществувам отново и да ви покажа и моя мърч. Ако искате да подкрепите по някакъв начин моя канал, може да го направите по два начина. Кейсове за всякакви видове телефони и те искат ми моят труд, твоят кеф, която обичам да се държа на топка в гардероба, но все пак ще ви я покажа. I want you for Chefo Army. Браво! Линк долу в описанието, помогнете на един влогър в нужда. Благодаря. Абонирайте се за канала ми, така между другото, и приятно гледане, братя и сестри. Аз искам да кажа пред вас, журналистите. Ние в България се чухаме, че правим мартинчка с коронавирус или с лика на камелия. Женчо. Истината обаче е, че в световен план историята помни много по-неловки пиар ходове. Реших да направя една бърза топ 10 класацийка на най-кринджи рекламите, които съм виждал някога. Реклами, които само като ги видя и си казвам, аз този продукт няма да си го купя, брато. Последвайте ме в социалните мрежи, за да сте наясно и да сте актуални с всички битовизми от моя живот, които по принцип не засягат никого. И затайте дъх пред нашия номер 10. Реклама за кампания против наркотиците. Сравненията вътре са меко казано с конфузни. Колеги, видео. Almost 400 years ago, African Americans were brought to this continent in chains. Stripped of their dignity, torn from their families, they never surrendered till they were free. Това е грешно на толкова нива. Дори африканския Паисий Хилендарски не може да спаси положението. Don't dishonor them by becoming a slave to heroin, cocaine and crack. Make no mistake, drug abuse is the new slavery. Дори да допуснем, че рекламата в началото е отразявала конкретен исторически период и да оправдаем изразните средства, по-нататък виждаме, че на двама полузаспали тъмнокожи решават да сложат вериги около врата. Да, е, тук ми стои 6 месеца. What the fuck? Толкова грешно, на толкова нива. Аз даже се учудвам, че рекламата е против наркотици, а не е за нова марка памук, нов сорт банани или пък за нова американска агенция Work and Travel. Толкова грешно. На толкова нива. Черно, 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 черно и тук там некое е бело. Девета позиция пак е за антидрога кампания, този път тя е ориентирана по-скоро към деца. If your mom shoots dope every day like mine, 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 mine. Умира като кучета и няма гроб. Значи първо моята майка не взема всеки ден наркотици, разбирай, тя по принцип не взема. Нито майка ми, нито баща ми, нито баба ми, нито аз. И второ, аз разбирам да има някаква антидрога песничка, обаче това смърфове да ми се другират в кадър ми е малко повече, нали? Женчо. Чакам припева с интерес. You can only help her if you know the signs of an overdose. An overdose? Yes, an overdose. За ефектите от свръхдоза също много добри консултанти могат да бъдат почерпеният вълк от вълкът и седемте козета, както и опуканата снежанка. Ето така на достъпен за децата език можем да кажем толкова много. Don't call the ambulance if you're in doubt, unless she shakes uncontrollably your phones at the mouth. That's an overdose. Okay, that's an overdose. Mm-hmm. Да, това е свръхдоза. Кев, брат ми, свръх доза. Тук и майката не издържа и тя запява под напора на чувства. That's an overdose. If she's twitching and seizing and can barely breathe, that's an overdose. Yeah, that's an overdose. Погледнете го много внимателно той и вижте само как се кефи и си върти главата. Все едно пее някаква песничка за пролета и цветенцата, брато. Все едно рекламират матраци или перилни препарати. That's an overdose. Mom always knows best. Мама винаги знае най-добре и тук не става дума за някакви стоки от бита. Не, свръхдоза, човек. Осма позиция даваме на генгста шит кул хипстър лекарите. Time out for many men of medicine usually means just long enough to enjoy a cigarette. Doctors in all branches of medicine, doctors in all parts of the country were asked, what cigarette do you smoke, doctor? Най-големия газар на света, човек. Те просто знаят лекарите как да ги направят да изглеждат секси мъжествено като абсолютния барас да си пушиш с цигарката в кабинета. Твърде вероятно е да си гасят цигарата в челото на пациента. According to this repeated nationwide survey, more doctors smoke camels than any other cigarette. Тук търсеният ефект е очевиден. Щом докторите пушат това, значи със сигурност това нещо е полезно.
полезно. Сериозен източник на антиоксиданти и подобряващ перисталтиката продукт. На седмо място поставям реклама, която по-добре да не я бях виждал, но все пак искам да ви е гадно и на вас, затова ви я пускам. Кинда, ебалжеки. Така, първо не знам къде го намерихте този изрод, но на мен ми прилича повече на човек яйце. Ми он скрабли. Чока дуби! Добри чока дуби! Поп свобл! Той! Йодл ям и чоко скрам with multi pop bubble ties! О, грабли! Ми скрубл, дау! Чока дуби! Ми, аджа скраби! Еми, защо така ми... мисли? Лично мое мнение е, че децата дори да са яли марката, има шанс, когато видят рекламното лице, те да върнат нещо. Дали има човек някъде, на когото това може да му хареса? Много! Да, и накрая се самоуби. Мерси, поне има хепи енд. Шестата позиция е за една истински вярна мелодия на едни музикални, да кажем, същества. We love these songs! The ones are special prize! Получих пак гастрит! Тези малки сладурчета имат леж кривите зъби, леж кривогледите очи и някакви артистични шапки, бомбе и пиратска. Това определено скъсява дистанцията с зрителя и веднага те ти стават симпатични. Ни е лога! Не искам да гледам кой колко изял и колко изпил. Това не ме интересува. А, очевидно тук се търси ефекта на противността. Толкова да и ти хареса, че да не можеш да го забравиш после в кошмарите си. Дай ще ги издритам аз. А вече дали ще им ядеш сандвича, това е друга тема. Rejoice, Quiznos most popular sub, the mesquite chicken with bacon is now only $2.99. Убеден съм, че това е най-лошата мелодия, просто не може да има по-лошо от това. Denim, haircut, backpacks, backpacks, come get your backpack. Boots and pants and boots and pants. New shoes. Get yourself an outfit. Добре, връщам си думите назад. Идваш, поръчваш си една специална музика. Модулни части за диван! Лигавници, пижами, лигавници, пижами, лигавници, пижами. Вземете си колело да ви газят навсякъде! Автомобилни гуми 16-ки, идващи с найлон! Denim. Boots and pants and boots and pants. Haircut. New shoes. Не може да се съберат сулю, пулю и мулю. И ако някой път се чувстваш ненужен, само да ти напомня, че тази мега гига продукция има 6 души актьори, режисьор, оператор, композитор и, разбира се, най-важният човек. Човека с идеята. Get yourself an outfit. Четвъртата позиция е отредена на американски мебелен магазин, очевидно от дълбоката провинция, защото човекът, който е в рекламата, той просто говори на друг език. Folks, hi, this is Brent, town of country furniture. Folks, we're beating down the competition with lower prices here, town of country furniture. Come on in! Woo! Типичният реднек, брато. We have the best country furniture in America, folks. Going down from Kentucky straight forward to Alabama on the highway. How about this die-cast sectional for only $5.99? Folks, come on into Town and Country Furniture and see this beautiful five-piece bedroom suit for only $5.99. Човека очевидно си продава всичко на тази цена от $600, но винаги в рекламата има някакво неловко физическо действие, което аз дълбоко не разбирам. Дали ще бие шкафа? Town and Country Furniture, come on in! Или ще го разглабя, за да се види колко е паянто? For only $5.99. Официално влизаме в топ. На трето място е поредната психария, която очевидно е създадена просто за да задълбочи психическите тързания при малките деца. Listen to Remco's baby laugh a lot. Воу, чакай малко. Тези резките завъртания все едно убиват някой зад кадър. Защо са? На мен ми е всичко друго, но не е забавно. Накрая и говорителя започна да се смее като сериен убиец, да, няма проблем. Just push the button and she starts to giggle. Get baby laugh a lot by Remco. Втората позиция.
си отива за великия препаратор на новия континент, Чък Тестър. Прекрасен е, незабравим, незабравим. Голям, голям, голям! You probably thought this deer was alive. Абсолютно. And this coyote was alive. И питаш. And this pheasant was alive. А това дето лети с тръба отзад, най-вече си помислих, че е живо. Nope, they're not. They're dead. А, не, не думай. You don't say. You don't say. They've been taxidermized by Chuck Testa. Ojai Valley Taxidermy. Look at that antelope driving a car. No, it's just Chuck Testa. Това дете и то не знае много на къде да гледа, къде да сочи, стават много дини под една мишница. Oh no, there's a bear in my bed. Nope, Chuck Testa. И мацката тук е грейна, само като разбра, че Чък Тестър е в леглото. Ship to me from anywhere. Nope. Chuck Testa does not taxidermize pet. А този пич значи може да препарира носорози в бар, ама домашни любимци не може. Добра логика. Лидерът. Големият победител. Рекламата на рекламите е на мебелната къща, която или е фалирала, или е крала толкова много, че сега трябва да се освободи от всичко. Режисурата е пак зверски на ниво. Hi, Marty McDermott for the Martin Fine Furniture Store. The oldest furniture business in Indiana. And our prices are out of this world. 50% off everything, every day. 50% намаление на всичко, всеки ден. Воу, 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 воу! Дървеници ли имам по тия мебели, бе? Игнорирам факта, че лицето на клипа е облечен като застаряващ селски космонавт. Игнорирам и извънземните, за които никой в световната история не си е помислял, че изглеждат така и се движат така. Едния ходи на страни, другия ми стача надолу. A free chair with every sofa purchase. Ето тук ми оцели слабото място. Чуя ли безплатен стол и да не ми трябва диван? Купувам, маняк! Купувам! Free delivery, free setup and 6 months free financing. На финала виждаме един хепи енд, в който извънземното продължава да маха немощно с ръце и да прилича на зелен кондом, докато нашият най-смел астронавт реагира като истински холивудски герой и подхожда с хумор към ситуацията. Защото той нищо друго не може. Mr. Martin, did all these Martians buy our furniture? Yeah, and I hope they don't expect free delivery all the way to Mars. You got that right. Има напредък. Напредък има, но няма вдъхновение. Вдъхновение няма. Хора, това бяха най-нелепите реклами, които моите очи са виждали. Цъкнете един лайк, ако клипа ви е харесал, за да продължат труда. Последвайте ме в социалните мрежи за още по-голямо изпростяване с класа. Цъкнете един subscribe, ако мислите, че това, което правя, носи радост на децата. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Мерси. Стефане!